Мъжът те избягва заради сериозно недоразумение, но още в понеделник, 8 септември, всичко ще се промени. Ще ти разкажа защо любимият ти човек се държи така и как да сложиш край на това. Но първо харесай това видео и се абонирай за мен, за да получаваш още подобни прогнози. Този човек осъзнава чувствата си към теб и изпитва силно привличане. Любовта му е силна и мечтае да създаде семейство с теб. Обаче, неговите роднини са против тази любов и когато той се опитва да говори за теб, близките му започват да те очернят. Вие буквално имате история като Ромео и Жулиета. Колкото и да е романтично, това е много тъжна ситуация, от която и двамата страдате. Въпреки това, след като запазиш това видео за себе си, дори в личен режим, Вселената ще ви даде още един шанс и между вас ще се случи откровен разговор. Ще бъдете ли щастливи заедно? Докажи любовта си, като оставиш коментар «Благодаря Вселено» и натиснеш сърцето вдясно, за да стане червено. Помни, кармата е реална. Използвай този шанс и запази това видео. Въпреки всичко, твоят мъж вярва, че ви е писано да сте заедно и се надява, че всичко ще се оправи. Просто сподели това видео в WhatsApp и на 8 септември ще се случи магия. На този ден ще получиш неочаквано съобщение от него. То ще промени всичко. Ето една подсказка. Ако наистина обичаш този мъж, премини по линка в моя профил. Ще ти помогна да запазите тези отношения. Вашият съвместен живот ще бъде изпълнен само с истинска любов и щастие, без повече страдания и сълзи.